Здравейте, милички мои! Ние сте с мен Нора. Отново с видеята на Нора Релакс. На този път говорим, казахме, че ще обсъждаме вече здравна тематика. Но ще ви поднеса тази здравна информация и как точно да бъдем здрави по един емоционален начин, свързан с душата, тялото и емоциите. Тоест алтернативен начин. Няма да говоря за диети, за храни, какво да ядете, какво да не ядете и така нататък, какво да пиете, плодови сокове, пиете много вода, това всички го знаят, няма да го поднеса по този начин, ще го направим по друг начин. Като обаче искам да ви кажа следното. Много уместно съм много впечатлена от една книга, която чета, затова искам да ви го изразя като емоция, за да може моето послание да достигне до вас. Да се изправя, да ви гледам в очите, да се усмихвам и наистина чрез емоцията си да достигна и до вас. Надявам се, благодаря на всички вас, които ме подкрепяте, гледате, слушате. Интересувате се, участвате и коментирате и така ме подкрепите и ми давате възможност и въодушевявате ме за нови проекти, за нови теми, за нови тематики, за нови видеа и за нови за ново себеосъзнаване и себепознание, както разбира се, вие ми помагате да го направя както аз, така надявам се на вас аз ви помагам. Сега започваме. Така, за здравето. Тази така голяма тема. Значи, чета една книга. Тя се нарича Камино. Пътят на духа. Тук е много важен духа. Тази книга ми даде една жена, която е всъщност страхотна жена в очите на много хора. Тя е доста странна. Но малци, на които я така оценяват и гледат алтернативно на живота с други очи, я обожават, оценяват. Значи, тази жена е готина. Защо? Защото тя е различна. Защото е себе си. И защото дава свобода на емоциите си. А не се крие. Зад маска, зад усмивка, зад нещо. Тя е просто истинска. А в днешно време, знаете, да си истински малко много трудно. И рядко срещаме. Така, в тази книга, Пътя Камино, какво говориме тук? Авторката, която самата тя изминава пътя на Камино, един поклоннически път до катедралата с мощите на Свети Яков, тя самата преживява един катарзис, душевно пречистване, но по пътя тя се разболява въз основа на негативни емоции в дадена ситуация. Сега ще разкажа. Искам само да ви кажа, че целта, мили мои, на този живот, целта е да се самоопознаем и себе опознаем, за да можем да преживеем многото неща по пътя си. Наистина по пътя, защото живота ни е урок. Урок на себепознанието. За какво говоря? Ето. Сега, авторката е известна и в книгата си е известна холивудска звезда, тръгнала по Камино. Тя не иска да бъде известна. И като така бяга и се крие от репортери. Но в един момент те я намират. И тя какво прави? Реагира, както предполагам, повечето от всички вас ще реагирате първично. А именно с негативизъм. Омраза. Започва да ги гони по хълма. И съответно след това тя се чувства зле. Прокудила ги. Тя се чувства зле и какво става с нея, мили мой? Тя се разболява от грип. Защо се разболява от грип? Защото започна да се самобичува и да се самоизмъчва. Защо е направила това? Не е ли трябвало да помисли, да реагира по друг, по-конструктивен начин? Не е ли тези емоции? Гняв, омраза, злоба. Всичко това е много тежко, много негативно и много дълбоко като емоция. Всеки от нас ги е изпитвал, изпитва ги и предполагам ще ги изпитва. Да, една ситуация, това е най-първичното и логично в конкретните ситуации. Но тя се е разболяла именно заради това, защото започва духът ти, душата ти да се
вълнува и да негодува. Защото какво, откъде идват тези негативни емоции, омраза, злоби, така нататък, от егото. Егото се бие с духа. Духът, това е положителната радостта от малките неща, радостта, която трябва да търсим във всяко нещо. А егото казва, не, нали, ти си повече, откъде накъде тия хора ще притесняваш, ще влизаш в личното пространство, как пък не. Нали? Ето тук отново виждаме пряката борба, прекия сблъсък, директния сблъсък между душа и тяло. И тя затова се и разболява, милишки мой. Защото не е постъпила в радостта, не е била в радостта, а е била къде? В егото, в първичността, в това, което води след себе си тази емоция, с тези, тази ситуация, с тези емоции, води всъщност нещо деструктивно след себе си, не води конструктивност, оставя след себе си разруха. Разруха. И вече започваш да се самообвиняваш и самобичуваш, започваш да се чувстваш зле, разболяваш духа си, разболяваш душата си, разболява си и психиката ти, психическото ти състояние се влошава, а оттам вече като израз на всичко и вече соматичното състояние се влошава, а именно под израза на подформата на грип, подформата на болест някаква. Така че, останете здрави. Как? Кога? Когато опознаете себе си, опознаете скърбите си, тъгите си, опознаете и радостите си, разберете какво ви радва, какво ви натъжава, тогава вие ще знаете как да реагирате, защото вече вие знаете кои сте. Но това се осъществява по пътя. Целта е пътя, а не даденото, дадената точка, до която трябва да стигнем, примерно както в камин, да се поклоним. Не е това. Целта е пътя. По пътя разбираш скърбите, по пътя разбираш и радостите. Оттам разбираш себе си, имаш най-голямото оръжие. Себепознанието. Този живот е урок по себепознание, милички мои. Така че ще сте здрави. Ще сме здрави. Аз също допускам тези грешки, признавам си. Аз ще сме здрави само когато сме в радостта. Това е наше изконно право да търсим във всяко нещо радостта. Търсете. Ако не можете да я видите, помислете си за нещо, което ви е зарадвало, но пак останете в радостта, така ще останете и в душата си, в духа, защото най-важното пътуване, най-истинското пътуване, казва Ец, поета Ец, е пътуването към себе си, навътре в себе си, вътре в вас. Това е истинското пътуване, което наистина се струва. Сега го казвам за моите приятели, почитатели, ментори от Испания, Малага. Оле, я сой нора де нора релаксен есте видео. Para la sanidad, yo voy a contar a través de un libro, El Camino, no? Yo voy a contar de qué se trata esto. Cuando una persona está sana y cuando una persona está enferma. Una persona está sana cuando hay emociones positivas. Positivas como alegría. Tengo que dejar en la alegría. En cada situación tiene que buscar la alegría. Eso es, no, no. Nosotros lo dedicamos a esta emoción positiva. Y después, ¿cuándo estamos enfermos? Cuando hay una rabia, cuando sentimos odio, otras cositas. Así que dejen la alegría. Gracias, muchísimas gracias. Esto fue de mi Nora de Nora Relax en este video. Muchas gracias. Благодарю, милички, останете здрави, останете в радостта и позволявайте негото да ви пребори. Това беше от мен. Продължавайте. Знайте, че пътят е важен, а не даденото място, където искаме да стигнем. Вървете по пътя правилно. Чао, чао, хубава вечер. Чао, хубава.